Здравейте, приятели! В този видеоурок ще си поговорим за плъгина DoubleP Smart Preloader и как с негова помощ можете лесно и бързо да добавите красиви Preload анимации за вашия WordPress сайт. Преди това обаче искам да обясня накратко какво представляват тези Preload анимации, каква е тяхната полза и има ли някакви проблеми от употребата им. Като цяло това са анимации, които се показват преди зареждане на дадена страница или преди зареждане на всяка страница от даден сайт. Идеята им е, когато има тежко съдържание, което може да отнеме много време за зареждане, да се покаже тази анимация, която да забавлява общо взето потребителите на сайта, докато дойде време съдържанието, с което те ще интерактват, да бъде достъпно. Най-удачен пример за употребата на Preload анимация е на страница, с които има галерии или видеа, или нещо, което е много тежко наистина като съдържание, отнема време, слагате една така анимация, по този начин посетителите ще знаят, че съдържанието зарежда и ще знаят, че в даден момент то ще бъде на разположение. Някои SEO експерти считат, че дори има SEO полза от цялото нещо, защото страниците ще зареждат по-бързо, анимацията всъщност ще бъде достъпна преди всички останали елементи на същинската страница. И така можете да подобрите някои показатели за скорост за зареждане, предоставяне на първо смислено съдържание, време за реакция и така нататък. Други SEO експерти обаче са на обратното мнение, че всъщност тези Preload анимации, защото те разчитат на CSS, HTML и JavaScript понякога, могат да не се харесат на роботите и точно да доведат до негативен SEO ефект. Също така, понеже си говорим за SEO, както дадена неоптимизирана страница, която зарежда бавно, така и прекалено дългата Preload анимация може да отекчи даден посетител и той да напусне сайта. Това ще резултатира в увеличаване на bounce rate показателя. Както знаете, той е негативен показател за целите на SEO. Колкото е по-висок за дадена страница и въобще на ниво сайт, толкова по-голям шанс има вашия сайт да спадне по показания в класирането на търсачките, в частност Google. Затова обръщам внимание на тези Preload анимации. Те са красиви, ефектни, умната им употреба може да бъде от полза, неправилната или прекомерната употреба може да бъде във ваша вреда. Затова използвайте ги рационално. Ако имате някакви идеи къде другаде, освен за галерии, видеа и тежки страници, е удачно да се използва Preload анимация, споделите в коментарите. За мен ще бъде интересно да чуя и вашето мнение. Преди да продължим с плагина, искам да използвам момента да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да го развивам и да качвам нови безплатни качествени видеа за вас. Също така да развивам и OptiBG като блог, където пише и по много други теми. В описанието на видео урока, ако го гледате в YouTube, ще видите линк към Facebook група, посветена на видео уроците, в която те ще се качват своевременно. За някои от тях ще има предвидено ексклузивно съдържание и в тази група винаги можем да си бъдем от полза един на друг, решавайки проблеми съвместно, дискутирайки, приемайки предложения и въобще всичко свързано с WordPress. Затова заповядайте, присъединете се към нея. За мен ще бъде удоволствие да се срещнем и запознаем там. Нека сега да преминем към употребата на DoubleP Smart Preloader. Плъгинът е инсталиран, затова току-що го активирах. Както виждате, той вече е активиран. И сега трябва да отида на настройки, DoubleP Smart Preloader под менюто. И получавам достъп до неговите настройки, които са изключително семпли. Виждате ги отгоре додолу. Нека сега да видим какво точно имаме като опции. Имаме в началото една Select кутия, в която има 6 предефинирани анимации, както и опция за Custom анимация. Ако изберем последната, трябва да напишем Custom HTML5 и Custom CSS код в съответните тези две кутии и плагина ще може да работи с тези анимации. Нека да видим какви анимации по подразбиране има. Това е първата. Това е втората. Това е третата, четвъртата, петата и шестата.
Сега ще избера втората, защото след малко ще ви покажа нещо свързано с нея конкретно. И преминаваме нататък към настройките. Това, което искам да обърна внимание е, че отметката тук, ако я поставите, тази анимация ще се показва само единствено на заглавната страница на вашия WordPress сайт. Ако я оставим празна както е в момента и както ще я оставим за целите на този видеоурок, анимацията ще се показва на всяка една страница от вашия сайт. Пропускаме частта с къстъм анимацията, защото няма да въвеждаме такъв код в момента. След малко ще се върнем на къстъм CSS. Но преди това нека да видим тези две input полета. Първото е за продължителността на цялата анимация. По подразбиране, ако го оставите празно, анимацията ще е с продължителност секунда и половина или 1500 милисекунди. Както виждате, една секунда е 1000 милисекунди. Може да въведете ваша стойност или да оставите празно, за да се използва стойността по подразбиране. Втората продължителност е свързана с fade-out анимацията. Тоест, анимацията, която ще предизвиква избледняване и поетапно показване на същинското съдържание на страницата, което е било скрито. По подразбиране, fade-out ефекта е с продължителност 2500 милисекунди. Отново може да въведете ваша собствена стойност или да оставите стойността по подразбиране. Сега ще кликна на бутона запазване и ще отворя в нов таб сайта, за да видим приложената анимация. И както виждате, тя е на лице. Сега ще вляза в вътрешна страница, за да демонстрираме, че отново анимацията се показва и работи коректно. Сега ще затворя този таб. И тук е момента да преценим. Желаем ли да използваме тези анимации в вида както са? Ако желаем, на практика сте приключили с работата по плагина. Ако обаче искате да промените нещо, примерно в тази анимация, цвета на някои от тези квадратчета, примерно жълтия цвят, ето как трябва да подходите. Това, което сега ще демонстрирам, е за малко по-напреднали потребители на WordPress, но и мисля, че и начинаещи не биха срещнали особена трудност. Трябва да инспектираме в тази демо кутия елементите, които виждаме и техните CSS стилове, които са приложени. Как ще направим това? Кликваме дясно копче и извикваме Inspect Element. Това ще отвори браузър инспектора в случая на Firefox. Ще кликнем тук и ще задържим върху целия този div, който се върти. Ето виждате, това е един цял div елемент, който съдържа тези 4 елементчета. Този div има клас WP Smart Loader, което означава, че ще приема вградените стилове и ефекти от плагина, и втори клас Smart Loader 2, който е свързан точно с Loader 2 анимацията. Както виждате, в този div има няколко елемента. Като го разпънем, виждаме, че те са 4 на брой, колкото са и квадратчетата. Задържайки мишката, откриваме жълтото квадратче. То в случая е последното. Ето го. И тук отстрани виждаме цвета, който е избран за него. Това е чудесно. Сега ще кликна на цвета, който е тук, за да се отвори палитрата на браузъра за по-лесно избиране на нов цвят и нека да го направим този елемент да стане червен. Както виждате, той стана червен. Ето мога да избера някакъв по-тъмен нюанс и така. Мога също така директно да кликна и да въведа цветови код по моя избор. И двата начина са удачни. Сега какво правя? Копирам всичко това плюс отварящата кадрова скоба. Копирам я и ще я поставя в Custom CSS полето тук. Защо използвам това поле? Както знаете, Custom CSS може да се пише на много места. В случая избирам да го поставя тук, защото е свързан с промяна на стил, който върви така или иначе с самия плагин. В момента, в който в даден момент реша да деактивирам плагина, ще изгубя и този Custom CSS, който съм написал. По този начин няма да имам ненужен код на моя сайт, когато не ми трябва. Затова използвам Custom CSS кутията тук, но наистина можете да въведете този Custom CSS на други места, както вече сме говорили в предни видеоуроци.
Сега, на ред 2 ще копирам само единствено променената част, а именно background цвета. Копирам го с новата стойност, която виждаме, поставяме и на трети ред ще затворим с кадрава скоба. Сега ще затворя инспектора и ще дам запазване. И така, след като успешно приложихме промените и запазихме, виждаме, че в превю кутията жълтия цвят продължава да бъде жълт. Това не трябва да ви стряска. По-важното е, че ако в момента отворя сайта в нов таб, както и правя, ще видим, че елемента вече е с червен цвят и нашите промени са приложени. Ето, нека да видим и на вътрешна страница. Всичко работи коректно. Ако поради някаква причина не виждате червения цвят, когато отворите нов таб с сайта, трябва да пробвате първо с Ctrl F5. Ако това не сработи, преди точката и запетаята в Custom CSS частта, изписвате следното. Удивителен импортант. Това ще каже на браузъра да не чете никакви други CSS инструкции за конкретни елементи клас и да чете само единствено от това място. Използването на Important е лоша практика. Най-малкото може да забравите къде сте го използвали преди това и ако от друго място желаете да направите промяна, тя няма да сработи по всяка вероятност. Затова използвайте Important само единствено когато е критично, наложително. Помнете къде сте го използвали, за да го махнете при необходимост. И най-добре като цяло не използвайте Important. В случая ще го махнем, защото видяхме, че и без Important нашите промени бяха приложени успешно. Кликвам на запазване. Изчаквам да зареди. Отварям сайта. Виждам, че анимацията е налице. Отново за всеки случай ще кликна на вътрешна страница, за да видя, че е приложена. Жълтият елемент е изчезнал, вече е червен. И с това този видео урок на практика приключва, приятели. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините, представени в страницата за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, градино на блога или в WordPress групата в Facebook, за която споменах. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!